Здравейте, ученици! Здравейте, госпожо Друмева! Така, днес ще си говориме за сричките Йо с И кратко О и с Р малък О. Ще ви обясня, или по-скоро ще си преговориме кога пишеме сричка Йо с И кратко и кога сричка Йо с Р малък О. Хайде да си припомниме правилата за сричка Йо с И кратко О. Готови ли сте? Да! Така. Сричка Йо с И кратко О се пише винаги. Сричка Йо с И кратко О се пише винаги След гласен звук А, О, У, Е, И. Хайде, вие сте? след гласен звук А, О, У, Е, И. Или винаги в началото на дума, или име. Или винаги. Така, малко май сте позабравили. Я да си повториме пак. Повтаряте след мене. Аз подсказвам, после сте сами. Сричка Йо с И кратко О се пише винаги. Сричка Йо с И кратко О се пише винаги След гласен звук А, О, У, Е, И. след гласен звук А, О, У, Е, И. Или в началото на дума, или име. Или в началото на дума или име. Например, в думата майор, сричка Йо с И кратко О е записана след гласен звук А. Например, Думата майор, сричка Йо с И кратко О е записана след гласен звук А. А в думата Йод пишеме И кратко О в началото на думата. Думата Йод пишеме И кратко О в началото на думата. А в името Йордан пишеме отново И кратко О, но И кратко е главно, нали така? Така, сега хайде да си припомним за другата сричка с Р малък О. Сричка Йо с Р малък О се пише сричка Йо с Р малък О се пише винаги след съгласен звук. Хайде сега ги изреждате вие. съгласен звук. С, Н, М, В, Ф, Л, Д, Р, Р, Г, Б, Но никога в началото на дума или име. но никога в началото на дума или име. Например, в думата синьо пишеме сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук Н. Например, Синьо пишеме сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук Н. В думата режисьор пишеме сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук С. думата режисьор Пишеме сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук С. В думата бульон отново пишеме сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук Л. Думата бульон
сричка Йо с Р малък О, защото е след съгласен звук Л. И в имената, например, Доньо, имаме сричка Йо, но тя е вътре в името. Не започва името с сричка Йо, Р малък О, нали така? И в името Доньо пишеме Р малък О, защото е след съгласен звук на. В името Светло пишеме Р малък О, сричката Йо, защото е след съгласен звук Л. Запомнихте ли ги тези правила? Да. Ще се справите ли за напред? Да. Ще правиме диктовки. И там не трябва да бъркате кога е Йо с Р малък О, кога е Йо с И кратко О. Нали така? Да. Защо няма да бъркате? Защото сте добрите. И сте номер 1. Вие сте го забравили, това е наше правило. Я пак да ви чуя. Защо няма да бъркате при диктовка Р малък О, сричката с И кратко О? Защото сте и сте номер 1. Добре, ще ви проверя утре диктовка. Не. Довиждане. Довиждане.